по бройно присъствие на сцената Мариана Хамънова, изпълнителен директор на Клинтек България. Мариана, заповядай и успех с интересната дискусия. Благодаря много. За мен е чест да модерирам този панел. Благодаря за поканата на Конфиндустрия България, наши дългогодишни партньори. Радвам се, че сме събрали толкова интересна аудитория днес за нашия дискусионен панел и смятам, че тази дискусия ще бъде много интересна за всички, защото ще дадем един практически привкус на ESG репортинга и ще споделим опит на различни организации от България, от Италия, международни такива, за да може да е възможно най-полезно на всички. И започваме нашия панел с нещо, с което открихме на Сони Кредит Банк, открихме днешното събитие, но днес с госпожа Минчева в панела ще дискутираме ролята на финансовите институции като цяло в прехода към зелена икономика и къде ESG всъщност влиза в уравнението. Много благодаря за поканата. Както се разбра, финансовите институции ще играят наистина изключително важна роля в този преход. И днес ще имаме възможността да споделиме как ние ще можем да помогнем и да бъдем заедно с бизнеса в тази трансформация. Разбира се, ще стартирам малко от нас, независимо, че госпожа Минчева сподели така най-основните ни инициативи, които имаме, от гледна точка на енергийна ефективност, от гледна точка на това, че ние се стараем включително и да получаваме нашите служители. Това е изключително важно нещо, социалната част, на която някакси понякога не обръщаме чак толкова голямо внимание. Но ние бяхме първата банка, която създаде ESG Академията с Софийския университет, не случайно, защото за да минеме към този преход, ние трябва да сме подготвени с необходимите знания. Освен ESG Академията, ние изключително много работим и с нашите служители, вътрешни обучения, които да им дадат необходимите знания, за да могат да помогнат на бизнеса, да ги консултират в този преход. Също така имаме изключително много инициативи, които са насочени към обществото, най-вече към младите, финансовата грамотност. Естествено, това е най-близката тема на нас и това бихме искали да предадем на младите. Но като цяло банката, като и финансовите институции, те нямат голям отпечатък от самата им дейност, която е услуги. Реално нашия отпечатък е на база финансираните кредити към нашите клиенти и за това Unicredit Group е поела ангажимент от една страна до 2030 да бъдем въглеродно неутрални като институция, а до 2050 година да бъдем с въглеродно неутрален портфел. И отново ще засегна вече частта environmental, по-скоро екологичната и зелената част. Какво правим ние, за да помогнем на бизнеса към тази трансформация? Както споделих, обученията. Значи колегите трябва да бъдат подготвени, за да могат да срещнат нуждите на бизнеса. Другото, по което работиме, това са продуктите, финансирането. Значи тази трансформация няма как да стане без финансиране. Всички тези инвестиции, с които и в първия панел се дискутираше. И познанието по темата. Включително Unicredit прави workshopи с клиенти, за да може все повече да става ясно какво предстои пред бизнеса, както регулаторно, както и възможностите, които се откриват пред него. Ще засегна темата с продуктите, какви финансирани имаме, защото мисля, че това ще бъде доста интересно. Разбира се, това, което сподели госпожа Минчева, имаме най-голям портфел от гледна точка на инвестиции в възобновяеми енергийни източници. Само за миналата година сме финансирали големи мощности